Нашия казус е правата на учениците. Казусът е следния. Училището въвежда нови правила, според които учениците не могат да носят символи на определени спортни отбори, за да се избегне конфликти. Някои ученици се чувстват обидени и ограничени в правото си на изказване. Първият въпрос, който ни е зададен към казуса е: какви права имат учениците в контекста на свободата на изразяване? Мисля, че в днешното време, в обществото, е важно всеки човек да си има собствено мнение, да си го изразява и да си е собствена личност с собствени вярвания. Свободата на словото е за мен, че човек трябва да отстоява своето мнение, колкото се може повече да оспорва мнението на противоположния, за да се стигне до някакво заключение най-вече. Вторият въпрос е как училището може да осигури баланс между ученическите права и безопасността на всички. За мен най-доброто решение да има училищен баланс е в годината поне 3-4 пъти да се организират разни открити уроци, ако трябва така да се изразя. Открити уроци от страна на разни комисии, които по някакъв начин да балансират и да дадат някаква гледна точка на учениците, да не проявяват такава дискриминация. Едни от тези комисии са, примерно, Комисия за защита от дискриминация, Омбудсман, Държавна агенция за закрила на детето и отдели за закрила на детето, Български Хелзински комитет и Национално бюро за правна помощ. Според мен би било редно от поне една от тези комисии всяка година в училище да се провеждат отворени дискусии по такава тема, за да може учениците да бъдат малко по-смирени спрямо тази дискриминация. И по някакъв начин това нещо да намалее. Какви стъпки могат да предприемат учениците, ако смятат, че правата им са нарушени? Ние стигнахме до един общ консенсус в нашата група, че в определеното училище, за което не позволяват носенето на такъв тип тениски, избрахме да стигнем до едно решение, в което е да веднъж седмицата или в месеца училището определя самите ученици да си правят като турнир, примерно да речем футболна среща между двата отбора, които най-са подкрепяни, и така да се избере самия победител, за да няма размирици между учениците. Здравейте, аз съм Сибил Бойчев и участвах като ментор в тридневната работилница Активни граждани. Беше изключително полезно и интересно да приложа знанията, които придобих в предишните обучения, които ми помогнаха при работата с младежи. Днес нашия казус беше доста интересен. Той включваше свободата на младежите в едно училище да изразяват себе си и своите виждания относно определени футболни отбори чрез дрехите си, което училището искаше да забрани. Преминахме през няколко етапа на обсъждане, като първия и основния беше да създадем съответно среда, в която младежите да могат да научат повече за своите права и задължения, използвайки различни комисии и агенции, които са на тяхно разположение. Същевременно с това достигнахме до по-практическо решение, което включваше компромиси от страна на училището и от страна на младежите. Успяхме да се фокусираме върху това потенциалната агресия, която поражда съперничеството между двата футболни отбора, да бъде насочена към приятелски футболни срещи, чрез които младежите да изразят и своята подкрепа към своя любим футболен отбор и да се изразходват излишната енергия и агресия, която са насъбрали. Мисля, че това беше много добро решение от страна на младежите и това е определено един такъв правилен начин за справяне с възникналите казуси в обществото, именно чрез търсене на компромиси и адекватни решения на проблемите.